Италия е блокирана от карантина. Това обяви министр-председателят Джузепе Конте. Забранени са всички дейности, които са свързани с събиране на много хора на едно място включително всички спортни и религиозни събития. Единствено на населението е разрешено да пазарува набързо, веднъж дневно или да извършва дейности, подпомагащи здравето. На населението е заповядано да стоят по домовете си до второ нареждане. Мерките се взимат след като броят на заразените от коронавирус станах официално над 8000 за територията на Италия. До сега под карантина бе само областта Ломбардия, център Милано. Училищата и университетите са затворени до 3 април. Между в много от затворите в Италия избухнаха бунтове, тъй като правителството забрани затворите да бъдат посещавани от близки на задържаните. От началото на заразата Италия загуби около 3% от брутния вътрешен продукт за годината. Борсите се сринаха и в Милано стоковата борса затвори с 7 пункта надолу. Интересно обаче, че не цялото население се подчинява на правителството. В Милано и Торино млади хора обявиха бойкот на решенията и се събират на главната улица, за да си говорят, макар и да спазват разстоянието от 1 метър помежду си. Затвориха и всички алпийски ски курорти на Италия.